За толкова години в футбола може и да съм прихванал нещо. Аз съм доктор Бисер Бобчев и съм началник на сектора по спортна травматология и артроскопска хирургия на Acibadem City Clinic Умбал ортопедия. Аз съм член на медицинската комисия на УЕФА и председател на медицинската комисия на Българския футболен съюз. За над 20 години опит в спорта съм помогнал на много професионални спортисти, подрастващи футболисти, рекреативни спортисти и просто активни хора. Един от най-важните елементи на добрата грижа е превенцията. А ключът към превенцията е да научим нашите пациенти как да се грижат по-добре за своите стави и мускули. Но когато травмата се случи, трябва да реагираме бързо и своевременно. Тук в Acibadem City Clinic Умбал ортопедия работим с най-съвременна апаратура. Време е натрупания опит, знания и умения, наученото от моите учители, както и от многобройните контакти с водещите лидери в света на артроскопската хирургия и спортната травматология, да бъде предадено на нашите пациенти. Acibadem City Clinic Умбал ортопедия разполагаме с една изключително съвременна артроскопска апаратура, с която по мини-инвазивен начин лекуваме мекотъканни травми на спортисти и други пациенти. А когато времето за това вече е преминало, ние разполагаме с едни от най-добрите екипи за ставно ендопротезиране, ръководени от доктор Николай Тивчев. Защото всеки човек, не само професионалният спортист, заслужава най-добрата грижа.